Тази вечер Лудогорец се изправя срещу Виктория Пилзен в своя втори двубой от основната фаза на турнира Лига Европа. Това ще бъде съответно и дебют за Игор Йовичевич на европейската сцена. Неговият дебют в FBET Лига беше успешен след успеха срещу Боте Враца в Локомотив Пловдив. Пък скандалите, упреците и изобщо цялата тази неразбория сякаш продължават с пълна сила. Обстановката в Локомотив Пловдив събрана в следващото видео. Локомотив Пловдив изпуска победата в сетните секунди. Ситуацията в Локомотив Пловдив е доста тежка за мене. Защото се разделям с нещо, което съм творил 9 години. Никога не съм бил в такава форма за такива действия. Падението на Серканиоси е първото за Крумоград в гостувания. Шанси за второ такова и то е на лице. В 32-та минута Матеус Енрике прави резултата 2-0 и допълнително усложнява ситуацията за Локомотив Пловдив в този двубой. Не искам в никакъв случай в момента да правя повече коментари. Интересуваме футболната част. Но когато се наложи, ще дам мнение по други теми. Красимир Станоев има афинитет към далечните удари. Красимир Станоев има и много тежък удар. Опитаме на сега втори път какво попадение на Красимир Станоев. 42 секунди бяха нужни на гостите, за да отбележат това попадение. Не виждам как ще продължа да работя с Любослав Пенев. Ако условията в Локомотив не му харесват, просто можеше да не подписва договор. Какво се случва в Локомотив Пловдив? Някой може ли да каже? Всеки ден научаваме нови детайли. Или по-скоро чуваме нови обвинения. Собственика напада треньора. Треньора напада собственика. Включва се спортния директор. И той получава отговор. И накрая какво? Знаете ли какво се случва? Страдат най-истинските. Вау! Сериозна подготовка от трибуна Бесика за създаване на тази хореография. И логично. Кол Попов, струва ми се, ще позабави подновяването на играта или поне е логично да е така. Са го заслужили. И тук дори не става въпрос за резултатите на терена, 8-часовия работен ден, редовната продажба на ключови футболисти или бавното регистриране на нови. Става дума за неяснотата около един от най-ключовите елементи в модерния футбол – финансирането. Ще го има ли? Откъде ще дойде? До кога ще го има? И чак след това да се мисли за нови титли и купи на страната. Господа, от името на привърженици на Локомотив Пловдив, разберете се! Покажете за пореден път изключителните си футболни и човешки качества. Споразумейте се за бъдещето на Локомотив, а бесите ще бъдат до вас и ще кажат: играйте за нас, ние ще се бием за вас. Час по-скоро нещата в Локомотив Пловдив да се нормализират. Ние се насочваме към
новините и акцентите от двата лагера пред изблъска между Лудогорец и Локомотив Пловдив. Игор Йовичевич дебютира с успех, визирам успеха срещу Ботев Враца и добави, че тима е пристигнал в Чехия не на екскурзия, а за да спечели двубоя срещу Виктория Пюзен. Бърна Текпете и Антон Недялков продължава да бъдат трайно аут от сметките на треньорския екип. Лудогорец се намира в серия от 7 поредни мача без допуснат гол в първенството. Впечатляваща серия наистина и солиден начин, по който Лудогорец очевидно се представя в дефанзивен план. Ивайло Чочев получи повиквателна от Илян Илиев за предстоящите мачове на националния ни отбор. По отношение на Локомотив Пловдив продължават престрелките дори в последните часове. Асистентите на Любослав Пенев са говорили срещу спортния директор в оставка Илко Пиргов. Локомотив Пловдив е в серия от 4 поредни мача без успех, т.е. цялата тази неразбория на ръководно ниво се отрази и на резултатите, което е съвършено логично. Последните две срещи Локо Пловдив дори не успя да вкара гол, а Хуан Перея и Марсилио Силва все още продължават да очакват своите документи. Сега,